Въпреки пандемичната обстановка, новата учебна година в Кърджали започна повече от празнично. В най-голямото училище Пет Корачов Славейков тя стартира с най-малките ученици. Пъстри, цветни, алени и много усмихнати. 180 първокласници прекрачиха прага на школото. Мили малки първолачите, тук не е цялото ни училище. Тук са само най-красивите в момента, вашите приятелчета от 2, 3 и 4 клас. Те ви гледат за сега стреснато, ама сега ще ви ръкопляскат, за да покажат колко добре ви посрещат. Я да чуя. Чувствайте се в училище така, както се чувстват всички като у дома си. Учете се, печелете, конкурирайте, очаровайте, както го правят всички ваши, как и батковци от 2 до 12 клас. И се чувствайте свободни навсякъде. Това училище вече е ваше. Кметът Хасан Азис поздрави всички ученици, учители и родители. Най-сърдечно ви поздравявам по случай първия учебен ден и откриването на новата учебна година. Това е денят, в който всички ние, учители, ученици и родители, с вълнение и трепет преминаваме прага на Народното училище, което е било и винаги ще бъде неизчерпаем източник на знания. Мили първокласници, скъпи ученици, уважаеми учители, днешният ден е много важен за нас, понеже той показва, че вече сме пораснали и сме готови като пчелички да събираме знания и да вървим нагоре по стълбичката на просвещението. Предвид пандемичната обстановка, в двора на школото бе проведено и второ тържество за по-големите ученици. Те, заедно с директора Милко Багдасаров и кмета на Кърджали Хасан Азис, изиграха танцът на надеждата срещу COVID-19 и Йерусалема. Добре дошли на добър час и обявявам новата учебна година в средно училище Пет Корачев Славейков за открита. Първият учебен ден в средно училище Йордан Йовков също бе отбелязан тържествено. В двора на школото се бяха събрали учители, ученици и родители. Най-развълнувани отново бяха първокласниците, които за първи път прекрачиха прага на родното училище. Стаите, в които те първо ще попиват знания, бяха украсени и цветни, както повелява традицията. Прекрачете смело прага на нашето училище. Доверете се на вашите учители и знайте, че това са най-верните ви спътници в пътешествието на знанието, което започва от днес за вас. Мечтайте смело, научете се да преодолявате трудностите. Бъдете горди, целеустремени и много, много щастливи. Най-сърдечно ви поздравявам по случай първия учебен ден и откриването на новата учебна година. Това е денят, в който всички ние, учители, ученици и родители, с вълнение и трепет преминаваме прага на родното училище, което е било и винаги ще бъде неизчерпаем източник на знания. Нека ни е честита новата 2021-2022 учебна година. На добър час, Йовковци! 890 първокласници чуха за първи път днес училищния звънец в различни училища в област Кърджали. Класните стаи в града Краярда и периферията се напълниха с общо 13 150 ученици, сочат данните на Регионалното управление на образованието.